Да почвам ли? Аз гафове не правя. Аз ли съм? Здравейте. Казвам ли пак? Здравейте! Това не трябва да е така. Здравейте! Предаваме на живо и директно от град Пловдив. Това не го казах добре. Това посетите го казвам направо. Ето и някои от евентите, които може да посетите тази седмица. 4.20, 4.20, 4.20. Само 4.20. Ума и дума, Жлъч и Анкъл Били гостуват в София другия път. Да. Май пак трябва да го кажа, а? Ето и малко повече информация. На иврит. Правилно е било! До тук с азбучния ред. Продължаваме с две нови премиери от Facing the Sun. Първата е на Критко. The fuck! Колеги, снимаме ли? Работим ли? Колеги, в ефир сме. Моля ви, по-бързо оправете проблема. Колеги. И о, мали, играта щупи водомера с новата си песен. Да не съм фо. Мадмачик. Накратко, какво се случи през седмицата? Сега не спра и пак ще го казвам. Да го кажа пак, а? Сега пак. Добре, пак да го кажа. Отправя един въпрос към всички български рапъри, без да обиждам абсолютно никой. Въпросът ми е много прост. Той е следният. Кога ще започнете да правите рап? Благодаря. Естествено. Какво трябваше да кажа? Музиката е на министъра Бит. Песента си бас. Още следващия един. Може би и тази година специално той и само той ще ви монтира до грамата на 50% отстъпка. А видеото е на Mystic Power. Ще се видим отново следващия четвъртък след 4.20. Човек. Музиката е на Paranoise Beats. Снима ли? Ще пробия. Снимаме, нали? Здравей, мамо! Това е за теб. Музиката и обработката са на Владислав Керанов, а песента е от предстоящият албум на Джей Рестарт. Пак ще го кажа, смисъл, изобщо не трябва да го спърваш. Да. Албума му е Рестарт. Нито репит, нито респект, радостина. Запомни. Сега последно, ако не стане, просто ще звънна на Джей и ще му кажа, брато, смени го този албум и това е. Джей възпя пътят към дългоочакваният Оскар на Леонардо Ди Каприо. Музиката и обработката са на Владислав Керанов, а песента е част от предстоящият албум на Джей Рестарт. Научете или аз ще ви науча. Няма да го казвам пак. Чакай, пак ще го кажа. Последно вече казвам го. Това тук сега ще се разсмея. Митака подпомага бизнеса с Кое? С участието на Хейти, Бобикинта, Дизаста, Митака, Тилей и Влади Мъни и щях да влезна аз, но не ме поканиха. Ай пак последно само да го кажа. Последно вече. Последно. Саунд Вандализъм 2. Добре, просто забравих как да продължа. Да го казвам ли пак? Ай, пак ще го последно само. Ето така, лекичко. Това беше всичко от мен за тази седмица. Ще се видим отново следващия четвъртък след 4.20. След 4.20. 4.20. Само в 4.20.